Ам, много си мила. Много мили неща ми пишете тия дни, малко ме притеснявате. Иначе се определям като много нормален човек. Мисъл, чай сега помислим. Паника съм. Паникил съм се и ме е страх от патрулки. Имам паника, да, страх много това. Също така съм много нетърпелива в някои ситуации, в други ситуации съм по-търпелива. В момента нямам никакъв грим. Това защо излиза как да. Много съм истерична. Иначе съм възпитано дете. Родителите ме харесват на хората. Моите не ме. Какво още? Като искам нещо, го искам на момента или просто не го искам. Обичам ногтите си. Като какъв човек се определям? Не знам. Нормална съм си. Готина съм, общителна съм. Може да си говориш с мен, може да споделиш някакви неща. Изгавя се доста често, понякога държа детски, но това е, защото съм дете все пак. Но в същото време имам мислене, не е смисъл, който не върви с годините ни. И какво още? И такъв човек съм аз.